Навярно сте се чудили за някое приятно местенце в природата, на което да можете да си хапнете, да се насочите на хубава гледка. Тук е момента да ви кажа, че сте попаднали на правилното видео. Здравейте, приятели! Аз съм Ани. Добре дошли в новото ми видео. Искам да кажа, че с това видео се включвам в The Clash of Solan Million Contest. На 14 години съм от близкият Асеновград. И за това днес ще ви представя един много красив параклис, който в момента е зад мен, намиращ се над град Асеновград. За да стигнете до него, трябва да тръгнете по улица Рилска, след това да се изкачите до паракли Света Ефиромени и след това следва вещаща се пътека към параклиса. Ходенето е около 30 минути. Разположен е върху скала, но покрай него има маси и пейки, на които можете да си почивате. Наблизо се намира кръст, пред когото има невероятна гледка към град Асеновград и град Пловдив. Откъм сигурност не е опасно, така че можете да го посетите. Намира се на височина от 418 метра. Вероятно е построен в краят на 17 век. Според някои изследователи, в двора на параклиса са изработвали дрехи за монасите от Бачковския манастир. Няма следи от стенописи. Легендите разказват, че когато Григорий Бакуряни построява своята станоприемница, която в момента е Метоха, той нарежда да се построи кула, която да поеме при необходимост защитата на пребиваващите там хора. Според археолозите, крепостното съоръжение е било изградено на високият връх, южно от града над Метоха, който носи името на намиращия се там параклис Свети Димитър. От средновековните градежи тук до днес са запазени водохранилище, намиращо се северно от параклиса и част от крепостна стена, опасваща върха. Има пещера, която някога е служила за таен изход от замъка. Това е любимото ми място, защото не е трудно достижимо и всеки посетител може да се наслади на приятна гледка към град Асеновград. До тук мисля да приключвам това видео. Благодаря ви много, че ме гледахте. Надявам се, че ви е харесало. И ако е така, може да харесате видеото и да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Напълно безплатно е и винаги може да промените решението си. Аз бях Яни, довиждане и до следващия път.